Как да си направим къща, в която винаги да бъде топло, без да използваме активни източници на топлина или на изстудяване? Има такова нещо, ние в Oberon Concept Bau вече го правим дълги години. Машината, която се използва, се казва рекуператор. Следвайки обратната връзка от нашите приятели от социалните медии, си купихме нови фулмастери и се надяваме този път всичко да пише както трябва. Може да си представим, че рекуператорът е една машина, която има 4 входа, изхода или по-скоро 2 входа и 2. Ако си представим, че тук е къщата, където е средата, където живеем, а тук е външната среда. Ние знаем, че топлият въздух, който е замърсен, се издига нагоре. Замърсен от издишване, от микроби, от всичко това, което не желаем да има в една къща. Той отива нагоре, рекуператора чрез неговия начин на функциониране с вентилатори изсмуква този въздух и го вкарва в тялото. В същото време отвън се хваща свеж въздух, който отново чрез вентилатор се смуква, влиза в рекуператора и тук се получава смесване на тези въздухопотоци. Това се казва метод на работа въздух-въздух и това, което се получава, че рекуператора създава чист въздух, който е с определена топлина, която ние искаме да имаме в помещението, например 20 градуса, и този свеж въздух вече влиза, а замърсения и топъл продължава да излиза навън. Респективно, въздуха, който се обработва и трябва да бъде изхвърлен, след това рекуператора го връща пак в атмосферата.